Проект «Честна игра» е стартирал през септември миналата година. Осъществява се с финансовата подкрепа на Исландия, Лихтенщайн и Норвегия. Основната му цел е да се подобри равнопоставеността между половете и да съдейства за борбата с насилието, основано на пола в спорта. Същността на този проект то е разработва и адресира проблем, който у нас малко се говори. Това е дискриминацията на основа полова идентичност и насилието, основано на полова в спорта. Мерките са неразделна част от мерките за справяне с насилието срещу жени и обхващат професионални и непрофесионални спортни организации. По проекта до момента е направено много и предстои още много дейности да бъдат приключени, но това, което е съществена част и поставена основата за разработването на този проблем, който искам да стигне до спортни федерации, спортни клубове. Партньорът по проекта Фондация Ресурсен Център Билитис е извършил онлайн анкета сред 250 души, която ще бъде основа за разработване на стратегическа комуникационна кампания и застъпничество за нови политики. Предвижда се създаване и разпространение на наръчник с правила за превенция и борба с насилието, основано на пола в спорта. Който етичен кодекс ще бъде разпространен и популяризиран в 6 български града, като това са София, Пловдив, Варна, Бургас, Видин и Русе. Във всичките тези градове ние очакваме да дойдат треньори и потенциални хора, които преподават спорт. Т.е. това са Национална спортна академия, спортни клубове, фитнес треньори, всички хора, които са пряко ангажирани със спорта, да дойдат, за да се обучат, за да разберат повече за самия проблем, който е за дискриминацията на половете в спорта. Освен това ще бъдат организирани и няколко кръгли маси. Това да бъде дискутирано с Министерството на младежта и спорта, с Министерството на образованието, които да се запознаят добре с нашата детайлна работа и да успеем да допринесем за превенцията на това нещо. Предвиждаме да инфлуенснем върху хората, които са потребители на всякакви тип спортни услуги, чрез реализация на кампания, комуникационна кампания. По този проект се планира и провеждане на футболен турнир за жени. Вероятно това ще се случи в края на това лято или в следващата година, в зависимост от проектните дейности, как се развиват към този етап. А пък ние от Сдружение Букая тук във Видин ще проведем едно демонстрационно събитие, за да покажем равенството на пола, така че да има и мъже и жени в една лодка. Ще направим едно събитие с нашите драконови лодки, които вие знаете и познавате, виждали сте до сега. Като член на съдийската колегия към баскетболен клуб Вида Баскет и бивша състезателка по баскетбол, Роми Гергова разказва от своя личен опит по темата за неравнопоставеността между половете и агресията в спорта. При нас също има много солидна агресия, същевременно граничеща и с бруталност. Имали сме ситуации на секретарската маса, в които се е намесвала дори полицията. Няма да споменавам имената на видни треньори по баскетбол, които са налитали буквално, които са хвърли протокола на земята, посягали са на част от секретарския апарат. Възмутително и поведението на някои треньори към децата, казва още Роми Геркова. В момента във Видин се провеждат единствено и само турнири за подрастващи и нееднократно сме забелязвали как треньор на отбора се нахвърля върху децата с обидни думи, с псувни, с ругатни, което е недопустимо, което буди възмущение у самите нас, защото децата тренират в това трудно време, плащат за тренировките си и въпреки всичко, не говоря, не визирам видински треньори, визирам чужди, които идват от другите градове във Видин, така че има го насилието, да, има го, виждали сме го многократно. Апелирам все пак от тук нататъка всеки да прецени държанието си на тези спортни терени, защото спортът е нещо висше за нас, спортът за някой от нас е религия и култ,